Здравейте и добре дошли в моя канал за физическо и психично здраве. Казвам се Милен Петров и работя като NLP терапевт. Днес реших да направя това кратко видео и да запозная хората, които се интересуват с моята дейност, точно с какви клиенти работя и с какво мога да бъда полезен на хората. Остани до края на това видео и го изгледай. А преди това, може да дадеш един палец нагоре, да харесаш това видео и да се абонираш за канала, като не забравяш да натиснеш и камбанката, за да можеш да следваш и следващите видеа, които ще качвам в канала си. А сега можеш да се настаниш удобно и да чуеш това, което искам да кажа. В края на годината, 2023 година, буквално 2 дни преди да свърши тази година, реших да направя малко статистически данни относно моята дейност и работата, която провеждам с моите клиенти, за да разбера кои са най-често срещаните проблеми, с които се сблъсквам ежедневно и кои са онези клиенти, с които ежедневно работя. И направих една класация, която мен не ме изненада, защото това може би е и нещо много често срещано като цяло в България и в света. Най-много клиенти, с които съм работил през 2023 година, това са клиенти, които получават паник атаки. И те съставляват 60% от клиентите, с които аз ежедневно съм работил. Тоест всеки втори клиент, с който аз работя, всеки втори клиент, с който аз работя в този кабинет или в онлайн пространството, е човек, който получава тревожност, има тревожно разстройство и получава паник атаки. Това е нещо много често срещано в момента в съвременното общество и това е буквално бичът на проблемите в психическото здраве на хората. Те много страдат от тези паник атаки, защото не знаят как да ги овладяват, не знаят какво да направят, за да си разрешат този проблем. И за мое голямо щастие, в 85-90% от случаите, когато при мен идва клиент с този проблем, аз съм успял да помогна. Което от мен изключително много ме радва. Ето сега тук ще споделя няколко отзива на мои клиенти, с които съм работил през годината и които са оставили отзиви за съвместната ни работа. Милене, поздравления! Искам да ти се похваля, че паник атаките ми изчезнаха. Толкова ми беше трудно и дискомфортно в началото на лечението, че не вярвах, че ще намеря изход от това обсебващо чувство. Радвам се, че се запознахме и ми помогна да се преборя с паник атаките. Желая ти много здраве! Сърдечно искам да благодаря на Милен Петров за всичко, което направи за мен. Благодаря ти, че ми помогна да забравя за паник атаките и страха. Благодаря, че ме научи да релаксирам и как да давам спокойствие на ума и тялото си. Постигнах резултата, за който се стремях. Ако имате нужда от помощ при паник атаки, то със сигурност се нуждаете от Милен. Милен е отдаден професионалист, помагащ на хората с желание. Благодарна съм, че съдбата ме срещна с теб. Бъди здрав, желая ти много успехи. Имах страх от безсъние с леки форми на паник атаки. Признавам, че в началото бях скептична, но трябваше да опитам поредният вариант. Първата ни среща беше опознавателна, но реших, че искам да посетя Милен отново. Преди втората ни среща бях скептична, защото въобще не спях. Но във втората среща направихме една NLP медитация, която ми подейства като магия. Благодаря ти, Милен, че ти открих и преборих безсънието. NLP терапията работи. При мен стана много неусетно и даже на моменти необяснимо, но определено работи. Благодаря на Милен за помощта и разбирането, вече нямам паник атаки. Милен Петров е изключителен професионалист, благодарение на който преодолях паник атаките. Благодаря за бързия резултат, за знанията, за отношението и за това, че ме върна към нормалния ритъм на живот. Препоръчвам NLP на всеки с подобни проблеми. Наистина работи. NLP е най-доброто, което човек може да направи за себе си при паник атаки. Страхове, фобии или тревожност. Аз имах всички. Определено се чувствам по-добре от преди. Милен ми помогна много. Успя да ми вдъхне спокойствие и да ме накара да се чувствам нормален, жив човек. Благодаря. Милен, отдавна не мисля за проблема и страха, който имах. Дори на моменти ми става смешно, когато се сетя в какво състояние бях изпаднал и какви силни паник атаки получавах. Благодарение на работата с теб,
Успях да гледам на ежедневните си проблеми с усмивка. Вече нямам паник-атаки и страхове. Всеки, който е контактувал с Милен, знае за неговата харизма, професионализъм и безкрайна всеотдаденост. Чрез NLP Милен ми помогна да спра различни антидепресанти, които вземах около 5 години, защото получавах паник-атаки. И повярвайте ми, човек няма нужда от лекарствата, те не помагат. Трябва ви единствено правилната насока от подходящият професионалист. Милен, който ще промени живота ви. Ще бъда вечно благодарна на Милен и NLP. Искам да благодаря на Милен Петров за това, че ме избави от кошмара на паник-атаките, в който живеех доста дълго време. NLP терапията наистина действа и то за кратки срокове. Ако искаш да намериш решение на своя проблем, Милен Петров е човека, който може да ти помогне. Благодаря от сърце. Искам да благодаря на Милен Петров, че ми промени живота и ми помогна да се преборя с проблем, който съм го имал от дете. От 15 години се тровя с хапчета, които не лекуват. Благодаря на NLP терапията, аз преодолях страховете и паник-атаките. И спрях всички хапчета. Много съм щастлива. Пожелавам на всички, които имат подобни проблеми, които имах аз, свързани с страхове и паник-атаки, да се свържат с този прекрасен професионалист, за да могат да се докоснат до NLP терапията. Това бяха отзивите на моите клиенти и сега идва ред на проблем номер 2. Най-често срещания проблем, с който работя, това е проблема с страховете и фобиите. От всякакво естество. Това може да е страх от шофиране, може да е страх от високо, може да е страх от тъмното, може да е страх от това да остава човек сам, може да е страх от асансьори или страх от самолети, страх от игли. Има най-различни страхове, заради които хората идват и ме търсят и искат да работим заедно, за да преодолеят своя страх. И наистина NLP като метод се оказва един от наистина много ефективните методи, с които всеки един човек, решил да се разреши своя страх, може да го разреши. Много надежден, много сигурен метод. Това е метода, който фактически се откроява от всички останали методи. Защо? Защото създателят на този метод, доктор Ричард Бандлър, той е знаел, че през средата на миналия век класическата психотерапия тя се е огъвала и до голяма степен не е успяла да помогне на хората с страхове. Това, което тя е предлагала, е бил метода на излагането, на така наречения метод на десенсибилизация, при който ако ти имаш страх от високо, днес ще се качиш на първия етаж, утре ще се качиш на втория етаж, сряда ще се качиш на третия етаж и така. На 85-я ден ти ще се качиш на 85-я етаж на небостъргача. Но в крайна сметка това е метод, който кара хората всеки ден да се сблъскват с страховете си. NLP работи по много по-различен начин. NLP няма да кара хората да се сблъскват със своите страхове, ами напротив. Това е метод, чрез който ние можем, стоейки в едно защитено безопасно място, в къщи, през екрана на телефона, работейки онлайн или в този кабинет, да използваме нашето въображение, чрез което въображение да създадем продуктивни за нас сценарии и картини, с които да създадем илюзията, че това нещо е напълно безопасно за нас и няма никакъв страх от това, и няма никакъв проблем от това да пътуваме с самолет или да пътуваме с кола или от каквото там нас не е страх. Така че, ако ти си един от тези хора, които имат страх или фобия и не си знаел до този момент, че има решение, ето, попадна това видео не случайно. NLP е един от методите, с които ти можеш да си разрешиш своя страх или фобия. Хората, с които работя и имат страхове, са 35% от общия брой на хора, с които съм работил. 1/3 от хората, с които работя, реално имат страхове и фобии. И това е групата на хората, с които работя често. На трето място в класацията след паникатаките, след страховете, идва групата на така наречените хазартно зависими. Това са хора, които имат проблем с хазарта. В невролингвистичното програмиране има конкретни техники, с които ние можем да изследваме
какво се случва в главата на конкретния човек, който има това зависимо поведение, и когато ние извлечем самите параметри, на база на които мозъка действа, можем тези параметри в последствие да ги променим до степен, до която това да се отрази върху поведението на конкретния човек. И това е също един много безопасен начин, чрез който човек може да получи по-голяма осъзнатост за своето поведение и, искайки да спре хазарта, той наистина да спре хазарта за винаги. Не за ден, не за седмица, не за месец, както повечето клиенти са преди да дойдат при мен, те са се пробвали, 3 месеца не играх хазарт, после пак отидах и пак играх и пак изхарчих едни пари. Няма никакъв смисъл от това. Смисъл е едно трайно, доживотно препрограмиране, чрез което ние можем да имаме друго поведение. И за щастие, през годината в моя кабинет идват много клиенти, които имат проблем с хазарта. Клиентите с хазарт съставляват 5% от всички клиенти, с които работя. И има една четвърта група. Това е групата на всички останали проблеми, с които аз работя. Така наречената група други проблеми, извън страха, извън хазарта, извън паникатаките и тревожността. Под групата други слагам хора, които са имали нужда да разрешат своята депресия, което е различно от тревожността, различно от паникатаките. Имаме такива клиенти. Много често се случва жени след раждането, между 3 и 9 месец, получават така наречената следродилна депресия. Много често работя с такива жени. Работя и с възрастни хора, които по един или по друг начин след пенсиониране, след инвалидност, телк, си остават вкъщи и се депресират. Също така, под други съм сложил хора, които имат параноя, халюцинации, NLP. Смея да кажа, че има доста смели решения относно тези хора и техниките и методите са доста работещи. Също така, така наречената психосоматика спада към тази категория други. Това са болки, които медицината или проблем, който медицината не може да открие, и по-скоро това е симптом, който човек усеща, но той не е породен от медицински проблем, а това е породен от начина на мислене, така наречената психосоматика, т.е. нашия начин на мислене създава тези неприятни усещания. Последно работих с един клиент, който имаше болки в гърба, той е спортист, и след дълго обикаляне по лекари и по доктори, реално той не бе открил решение за този проблем. Направихме няколко NLP медитации, направихме поредица от техники, с които болката изчезна. Как става това, аз не знам, но понякога наистина в този кабинет, в онлайн пространство се случват магии. Под категорията други съм сложил така наречените хора, които искат да се развиват личностно. Това са хора, които имат нужда от личностно развитие, хора, които не знаят какво искат в живота. След задаването на определени въпроси ние целеполагаме, поставяме конкретни цели за изпълнение, следваме тези цели, съответно те подобряват живота си. Това бяха трите групи хора, с които най-често работя. На първо място хора, които имат паникатаки, на второ място хора, които имат страхове, и на трето място хора, които имат проблем с хазарта. Ако ти си един от тях, довери ми се, свържи се с мен и нека да започнем пътя на твоята трансформация и ми позволи да ти помогна да имаш един по-добър живот и наистина да разбереш как можеш да го живееш, чувствайки се спокоен, чувствайки се добре, както успяха да направят това стотици мои клиенти през изминалата година. А ето какво казват и самите клиенти, с които съм работил. Благодарение на терапиите на Милен Петров не съм това, което бях преди. Сега съм много по-уверена, по-спокойна, по-осъзната. Преодолях всички мои страхове благодарение на Милен Петров и неговите терапевтични похвати.
Здравейте! Искам да споделя, че преди да отида на консултации при Милен Петров на NLP терапия, исках да умра. Не ми се живееше. След консултации при него, той ми върна желанието за живот. Препоръчвам ви го. Тази NLP терапия е уникална. Спасява живот. Милен, искам да ти благодаря за това, което направи с дъщеря ми. След месеци, изминали в обикаляне на лекарски кабинети и неуспешни опити да я убедим, че няма нищо страшно в това да се храни, ти успя за изключително кратко време да я накараш да повярва в себе си и да иска да се пребори със страха си. Няма нищо по-хубаво за една майка да вижда, че детето е добре. Това се случва благодарение на теб и работата ти. Продължай да помагаш на хората, които се нуждаят от твоята подкрепа. Благодаря ти много, успехи, благодаря. Милен е много позитивен и ме научи как да се справя с моите страхове. Научи ме как да контролирам мислите си, за да не изпадам в негативни настроения. Лесно е с помощта на NLP. Техники. Но трябва да имате добър учител. Милен ми помогна да видя много неща в мен, които не съм виждала. За мен е голям професионалист и се радвам, че го познавам. NLP много ми помогна да преборя страха. Сега всичко е както трябва. Работя, шофирам, излизам и нямам никакви проблеми с корема. Ако в бъдеще имам някакъв проблем, ще знам към кого да се обърна за помощ. Благодаря на Милен, че ми помогна да преодолея най-страшните си страхове и започнах да живея. Бъди здрав и щастлив. Попаднах на Милен Петров случайно в интернет и не мога да изразя с думи огромната си благодарност към него. Той ми помогна на оплашеното ми момиченце да се пребори със страха си. Каквото и да кажа, ще е малко. Милен е невероятен професионалист и човек. Благодарение на него животът ми отново е пълноценен и прекрасен. Преодолях своите страхове, радвам се, че имам възможността да го познавам. Благодаря на Милен за оказаната подкрепа. Благодарение на NLP терапията преодолях моите страхове. В бъдеще отново бих се възползвал от терапията по отношение на личностното ми израстване. Когато започнах терапията с Милен Петров, бях изпълнена с тревожни и негативни мисли, които бяха завладяли живота ми. Не очаквах NLP да ми помогне за толкова кратко време. Сега се чувствам много по-добре и спокойна. Милен ми помогна да разбера много неща за себе си, даде ми мотивация да се развивам и да бъда щастлив и позитивен човек. Невероятен професионалист. Благодарна съм му, че ми помогна в много труден момент в живота ми. След неговите NLP терапии живея нов живот без ограничения и самосаботажи. За мен Милен е човек, който влага много сърце в работата си и това е много важно за добрия резултат. Благодаря, Милен. Желая ти здраве и много успехи. Огромно благодаря. Тази статистика, която споделих с теб, е извлечена от картоните на моите клиенти, с които съм работил. Ето тук имам едни дебели класьори, в които има стотици съдби на хора, с които съм работил. И всички тези хора са ми се доверили. Ето това са стотици картони през изминалата година. И аз съм изключително благодарен на всеки един клиент, с който съм работил, за това, че той ми се е доверил и ми е позволил да работя с неговата психика, с неговата душа, защото в крайна сметка моята работа на терапевт е да усещам душата на човека, да усещам от какво той има нужда, за да мога да му дам една друга гледна точка и да му покажа. Знаеш ли, ти вървиш по този път, но не си ли си замислил, че тук има друг път, по който ти можеш да стигнеш до това място, до което искаш да стигнеш. Това правим ние като специалисти. Благодаря, че изгледа това видео до край. Дай един палец, ако ти е харесала тази статистика и ти е била полезна за теб. Ще се радвам да станеш мой клиент, ако не си бил до този момент. Благодаря ти. И весело посрещане нова година. До скоро.